е далеч по-благородно от това, за което вие говорите. Искам да ви представя едно видео с Лазар Радков, който е един от хората, които стоят зад кампанията Капачки за бъдеще, с който си говорим за благотворителността и за това как и кога бихме могли по някакъв начин да бъдем по-обединени като нация. Лазар Радков. Включителни успехи на кампанията ти Капачки за бъдеще, но ми се иска да поговорим за новата платформа Каузи.бг. Каузи.бг е една платформа, която е много... Тя пак тръгна от Капачки за бъдеще. Лятото хората в дискусионната ни група обсъждаха дали да се направи някакъв инструмент. Хора да могат да дарят по 1, 2, 5 лева, 10 лева, нали, да се абонират. Почнахме да го правим по едно време. Викаме, абе, това ще го правим за капачките. Защо да не го направим и за други каузи, които са се доказали с времето, прозрачни са, вършат работа. Там тръгна всичко за каузи БГ. Стартирахме преди месец и половина с няколко доказали се каузи, нали, освен капачките, и гората БГ, и Оле Мале, аварийно спасяване, и предай нататък, операция, плюшено мече и така нататък. Добавяме нови каузи. Питам те, защото преди време се загуби като че ли доверието в подобни платформи за даряване? Да, идеята ни е да върнем доверието в дарителството, в благотворителността. 100% от средствата, които са дарени, да направим така, че да стигат до каузите. Ако някой вече иска да подкрепи платформата, може да се абонира за кауза на платформата Каузи БГ. Всичките инициативи, които правиш, някак си са едно от малкото неща, които силно обединяват българите. Вярваш ли, че имаме прогрес в това да се обединяваме? Аз обичам да казвам, че българите, ако има един национален спорт, нали, обичаме математиката, защото делението не е национален спорт. Нали, ето се вика, няма тема, по която да не сме се разделили. Но всъщност последните години наистина, не само покрай Капачки за бъдеще, има множество други доброволчески инициативи от хора, които просто са си дали сметка, че в някакъв момент, ако искат нещо да се оправи тук, те трябва да се опитат и да вземат нещата в свои ръце. И всъщност Каузи БГ, идеята на тази платформа е да обедини колкото се може повече каузи, които наистина помагат. Защото аз вярвам, че когато различни групи хора се захванат на работа наистина с идеята да подобрят нещо и всеки един оправи мъничко, друг оправи мъничко там, трети там и полека-лека това мъничко става все по-голямо. Нещата се подобряват към по-добро. Да, смятам, че малко по малко започваме да се обединяваме. Дълъг процес е, ще ни трябва време, но имаме положителните примери. Дано да имаме такива положителни примери, защото като става въпрос за обединение, веднага всички се сещаме за това, което и Криси днеска спомена. 94-та година, тогава наистина се усетихме по някакъв начин обединени като нация. Другото, което може да ни обедини, е някакъв вид национална кауза, което е също такава идея, но за съжаление сме малко... Аз наляво, ти надясно, може би и национална черта, може би ще се промени с времето. Но като става въпрос за благотворителност, не знам, аз този човек не го познавам, но някак си той ми вдъхва доверие. Аз го познавам, Юли, той освен тази благотворителна инициатива, за която да кажем, че крайният резултат финансов се излива в покупка на така нужни кувьози за българските болници. Той е фитнес треньор и фитнес гуру. Искам много отново... известен. Да, много известен. Той без това як изглежда много впечатляващ, много нацепен, много мускулен, смъжар. И отново да призва хората да не съдят книгата по корицата, защото някой, ако погледне Лазар, така и не го познава, ще каже поредния нацепен батка. Той е един от най-късните. Юли не познава и казва, че буди доверие. Юли е интелигентен човек. Начинът, по който говори, интонацията, ако щеш, всичко. Да, той говори с тия неща. Да, аз му вярвам на този човек, без да го познавам. Това е хубаво, че му вярвате. Аз също не го познавам и му вярвам, но на мен ми харесва инициативата, която е подел. Защото аз също смятам, че трябва да бъде върната вярата в благотворителността. Защото, за съжаление, напоследък се появиха доста големи компании, и то някои от най-големите, където се оказа, че по-скоро те се интересували да си разпределят заплати, отколкото да помагат. Също така сме свидетели на репортажи, които виждаме как се крадат средства, които събират от магазини, от най-различни места. И затова е чудесно това, което прави той. И наистина е хубаво да се популяризират тези каузи, в които всичко е ясно и прозрачно, в които има яснота за всеки похарчен лев. Защото наистина леко сенки паднаха върху великолепната и блестяща идея за дарителство. Имаше злоупотреби с хора, които по улицата събират средства за болни, деца, роднини.
продължавате тези неща. Което е толкова цинично и толкова отвратително. Точно това ще да кажа. Може ли с такива неща да злоупотребявате? Това е безумие. Защото хората вярваме в това. Случа децата ми да събират капачки. Когато се прибереме, Давид ми носи от училище, събрал от всичките капачките, да ги сложим на едно специално място. После ние си възпитаваме децата по този принцип. И някакви хора съвсем така безочливо да лъжат и да използват тази тема е наистина безумно. Така че браво на хора като Лазар. Браво наистина. Да. Поздравление за Лазар. След малко отиваме във Варна. Обещах ви, една среща предстои. Няма да казвам още, ще кажа само Дари, че ти е колежка. Но не само, тя е и освен актриса, и режисьор, и певица, и продуцент. Казах ренесансова личност. И с още неща, сега с дизайн се занимава, но няма да казвам повече. Аз я познавам. Мисля, че се досещам. Всички я познават. След рекламата ще я видите. Толкова много таланти, да. Да. The world grows hard. He thinks to himself he must have played a lucky card. If he was alone,